Здравейте, скъпи приятели, здравейте на всички. Бог да ви благославя вас и вашето семейство. Исках да споделя Словото от Бога. Колко е важно човек да анализира всеки ден своите постъпки, своите действия, своето служение, своето покланяне, своите думи, да анализира своите мисли. Ще кажете защо? Защото по това показва кой е цар в моя живот, на кой се покланям аз. Има Бог, има и дявол. Трето няма. Вярвате ли или не вярвате, така или иначе Словото на Бога ще бъде последно. И единственото, за да се приближи човек към Бога, нужно е покаяние. Защото покаяние ще спаси света. Покаяние, това е признание и промяна на своя живот. Да оставиш този грешен живот и да започнеш на нов лист с Исус Христос. И защо е много важно човек да анализира своите действия, постъпки, служение, покланяне, своите думи, своята реч, да анализира своите мисли, да контролира своите действия. Това показва кой е цар, кой е Бог в моя живот, на кого аз се покланям. И това и свидетелства в моя живот и моят пример, кой е мой цар в моя живот. Исус Христос или дявола. Бъдете благословени, скъпи приятели. Амин.